сваляне на люка. Искам да полегна. Не успях да кажа. Не успях да им покажа. Да им докажа, че това, което е в сърцето ми, важи. Подарих им лъжи. Дадох им утеха. За да си спестя смеха в моето лице. Не исках да чуя думите. Ти си едно наивно дете, което не знае 2 до 2. Не исках да чуя стегни се, съвземи се. И живей по принципа и шаблона, който ти е предоставен. Не бъди неблагодарен. Защо тогава ти дават криле, които ще ти отнемат, когато се опиташ да полетиш? Кажи ми, мило мое аз, защо сега трепериш, че не успя да се заземиш? Къде отиваш? Какво правиш? Не дей. Създаден си да бъдеш просто цифра. От матрицата да избягаш. Не смей. И сега те се смеят, а аз ще полудея. Защото знам, че е късно да се върна там, където разруха нанесох. Виновен съм. И го знам. Избягах заради страх, който в параноя се превърна. Параноя, която е по петите ми, щом за миг се обърна. И не мога себе си да прегърна от тези стени, които вярвах, че съборих, че всички прегради изгорих. Затова той не вярва. Затова той не иска да повярва. Затова той си няма на представа кой ще насочи острие към душата му мекошава. Наивник. Глупак. Заслужил си да се луташ в мрак. И ако само бях ако бях се отказал да полетя, нямаше сега да търся солидност в илюзията. А само тя ми остана. Но отровна е. Отваря рана след рана и плюе мизерия върху съвестта и душата ми. Това заслужих. Това получих. Да бъда жив не се научих. Само съществувам. Но за какво?